Дами и господа, този поздрав е специјално од Дейвид за брат му Краси Принца. По случај неговија рожден ден, Краси Принца, днес е твоја ден. Вали грми и пак ти врви. Сега ще ви покажа Краси Принца, какъв е неговия ген. Каквото правите с години, Краси Принца го прави за ден. Елате в махалата, това е неговата страна, а тук обичаме да пеем яката талава. Музики и после аман, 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 аман да звучи. Рак, так, тик, так, запалили си ти. Обичаш да си ходиш по нашите махали. Рак, так, тик, так, от Дейвид за брат му Краси Принца. И после аман, аман, аман да звучи. Краси Принца пак излиза, каква красива гледка. Няма ала-бала, неговите пари са по сметка. Приятно му е, той е Краси Принца, за да затваря устите на душманите избран. Рак, так, тик, так, с нашите музики и после аман, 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 аман да звучи. Рак, так, тик, так, запалили си ти. Обичаш да си ходиш по нашите махали. Рак, так, тик, так, от Дейвид за брат му Краси Принца. И после аман, аман, аман да звучи. Краси Принца пак излиза, каква красива гледка. Няма ала-бала, неговите пари са по сметка. Приятно му е, той е Краси Принца, за да затваря устите на душманите е избран.